любов към българското. Нека днешния ден бъде началото на едно красиво българско пътешествие. Пътешествие, в което децата ни да учат, да пеят и да се гордеят с корени. Давам думата на ръководителката на училището. Здравейте, може би някой от вас все още не ме познават. Аз се казвам Миляна или вашата подкрепа. Нещата ще продължат добре. Дързайте и добре дошли в семейството на нашата госпожа Дъбова за подкрепата и за вярата, която ще продължи да бъда учител. Аз се надявам, че ще мога да се представя добре. Най-важното е да дадем вяра на нас, че могат да научат. Това е най-долното място, което се за инициативност. Поздравление за родолюбието. Това е любов към България. Какво значи поздравления? Госпожа Илия Дъбова, госпожа Савинска има пълната подкрепа на генералната. Каквото е необходимо, това нещо винаги съм го подчертавал. Така ще бъде и за напред. Това е за вас. Това е една сбъдната мечта и сега най-важното е всички заедно с общи усилия това да го продължим. Великолепно, много хубаво. Това трябва да се преживее, за да бъде разбрано. Защото да се открие едно ново училище е едно ново приключение. Усещането е прекрасно. Такива гледки, разбира се, че ме изпълват с патриотизъм. Толкова много деца, толкова много родители с букети. Някак си пренасям се като на 15 септември в България. Наистина, похвално е това, което българската общност в Прага са направили. Чувството е много приятно. Това е, че имаме възможност да научат децата на нашия български език.